Здравейте, потребители, дошли на YouTube. Аз съм Цветан и днес ще играм CSGO. И да, този клип специално накараха да го направя. Лица, някакви, ме накараха да правя клип на каквато играе скъп и се казва Еди, Поле и Бум. Да. И да, клипът ще бъде малък и да, започваме, но така да. Ето, скривете реал, яки. То за 20 да го купя. То 30 цените, тикет имаше, но не можах да го покажа. И когато ми даде CSGO край да играе, го правя клип. Да. Къде чакаме и сега да пием, да. Еди, Поле и Боби, да се опитаме да ги харесал. И да. Добре, като горе се родиш. И как да влезе играта, има Б, как да си го, но просто реална игра. Реална. И да купих се от Steam, ето има B, има има чакната бата и ящата бата. Единичката са долу, а двойката са горе. Моята игра в дъстове, а това за чете дъстове. Ето вижте емблемата какви са. Ще сложа линк в описанието и скайпа, и за да вие се купите и да играем. Да. Окей, започнахме, но не ще бъде. Окей, започнахме. Yes. Майко, той дивите ръча, добре. Нищо, надявам се да не ви лаги, на мен маничко не лаги, а много бърчко. Много добре. Това е CSGO. Не може да се стигнете на смата, но с всички скидове и много ножки, но с нея няма може да играете с приятели, но ще пратите как да се стигнете и да вземате много ножки. И оръжия. Ето има горе карта, показва ви, там горе показва 1 на 0, където се. И това е с скидовете. И аз да почвам. Ето, чакайте сега с оставка телефона. После ще пиша да е палета върхипа и да. Този майко, но се председатка ми надяват си го. Ето вижте, аз съм QR, някой го четат килер, да, QR и килер. Как искате да кажете, а за хубавото вече. Че не надеем чакайте. Хакер. Ей, хак! Ей, гати хакер чарзе! Майко!
Вот има хак. Но не бъде, няма се занимава с това. Ще имам чак скин за 33 цента. Яка е калашката. Беше ефтина, купих си я. Гледам калашката, ама гледам. Гледа, как ще го бя? Аз съм слаб на играта, искам да се науча втори ранг съм, може да брат покана да играе или ще си дам скайпа. Просто напиших и се абонирайте и дайте лайк клипа, ако ви е харесал. И нашия приятел ще дойде. Майко, какво да правя брата? Не си, се пише да. Първи епизод е на CSGO. О, този има кораблит. За много скъпи. Чак такива ответени. Но аз нямам. Ще игра само с... Вот. Да. Къде иска? Teams.